Здравейте, уважаеми зрители! Първия вторник на месец октомври отново сме заедно с Европа Директно. Едно съвместно предаване на телевизия Стара Загора и Агенция за регионално и икономическо развитие. Знам, че в началото на есента, когато вече започва същинския, стопански и обществен живот след дългата лятна ваканция, много хора, поне в нашия офис, започнаха да задават въпросите колко е готова България за следващия програмен период в Европейския съюз. Знаем много добре, че това са теми, които се разискват по национални телевизии, национални медии. Знаем, че политиците много обичат да говорят как ще оправят проблемите на България с средствата от европейските фондове, колко много пари ще привлечем. В същото време техните опоненти ни пропускат да кажат колко зле се справяме, колко малко пари сме договорили, колко много изоставяме в този важен преговорен процес. За да намерим отговор на всички тези въпроси, днес сме поканили госпожа Петя Ацинова, ръководител на областен информационен център по кохезионната политика към Министерски съвет, за да чуем отговорите от първо лице. Здравейте! Здравейте! И така, основните въпроси. Как всъщност си договорихме средствата, подписвали документи България като страна членка, какъв е този документ, чувахме споразумение за партньорство, оперативни програми, кое е първото, кое е второто, как въобще се движим в този процес? Нашата страна, както всички останали страни членки на Европейския съюз, подписва рамков документ, който ни дава приоритетите и размера на помощта от Европейския съюз. През новия програмен период този документ е споразумението за партньорство. Споразумението за партньорство на България с Европейския съюз е в една напреднала фаза на подготовка. То е преминало през няколко съгласувания с Европейския съюз, с Европейската комисия и се изчистват препоръки, някои допълнения, които са правени както от институциите в България, така и препоръките на Европейската комисия и на партньори и неправителствения сектор в страната. Добре, благодаря ви. Да попитам, защото един от упреците, които опоненти отправят към сега управляващие, колко всъщност България не е успяла да договори средствата, които са и необходими. Как се определя в процентно отношение или спрямо някакъв национален финансов показател или една страна членка казва, аз искам 10 милиарда, примерно. Какъв е механизмът да се определят тези средства? Определението на размера на средствата, които една страна може да ползва от европейските средства, става на базата на размера на брутния вътрешен продукт на всяка от страните, като за всяка страна този размер не може да надвишава 2,35% от брутния вътрешен продукт на страната. Ето защо много често, когато говорим за това, че България получава най-малко на човек от населението, трябва да си даваме сметка, че причината не е в Европейския съюз, не е в другите страни. Причината е в това, че има конкретни параметри, с които се съобразяваме. Тоест, да разбирам, че България, като страна членка на Европейския съюз, следва абсолютно същите правила, които следват Германия, Франция, както и останалите 27 страни членки. Няма такива за зле справящи се, за каквито ние си имаме, и такива за много добре справящи се, за каквито винаги даваме като пример Германия, Естония. Правилата са общи за всички и не е възможно ние да имаме някакво привилегировано положение, благодарение на това, че сме по-зле от останалите. Единствено, някакво значение има развитието на една страна по отношение на това от кой европейски фонд може да се ползват с повече средства. И ние наистина ползваме възможно всичко, което
ни се полага. Да ползваме, да. Всъщност имаме възможност да ползваме всичко. А дали ползваме всичко, това вече зависи само от нас. Да, и когато си говорихме преди началото на предаването, споменахте 35% е усвоемостта, т.е. разплатените, недоговорените, разплатените средства през сегашния програмен период. Да, до момента е такъв размера на средствата, които са разплатени. До края на годината този размер ще се увеличи, защото има немалко средства, които вече са верифицирани. В същото време, като краен срок, края на тази година, е от значение за договорираните средства, защото средствата могат да се използват и да се отчитат и да се възстановяват и през следващите две години. Тоест, ако аз днес получа писмо, честито, вие, нали, сте одобрена, проектът ви е одобрен за финансиране, ако подпиша договор хипотетично следващия месец, аз ще имам следващите две години за изпълнение, въпреки че е края на периода. Така точно, го разбирам. Точно така. До края на годината, ако е подписан договора ви, вие ще имате възможност да си изпълните проекта, независимо, че програмният период приключва в рамките на период, който, разбира се, е даден по проект. Добре, а в такъв случай, преди да продължим към новия програмен период, очакват ли се публикуването на покани по схеми за безвъзмездно финансиране до края на годината? Това е въпрос, който също ни задават зрителите. В смисъл, селски райони или конкурентоспособност е много търсена от бизнеса. Да, през ноември ще има възможност да се кандидатства по оперативна програма конкурентоспособност за нова техника. Това е една от схемите, които са най-търсени, да. Най-полезни за бизнеса, защото чрез тях бизнеса бързо може да повиши своята конкурентоспособност. Ще има и отваряне на мярка за в селските райони, програмата за развитие на селските райони. Това е нещо, което обаче трябва да говори на всички кандидати, че трябва да се мобилизират максимално, да. За да могат да подготвят нещата. Да се вместят в сроковете. А всъщност за повече информация могат да се обръщат към областния информационен център. Разбира при вас на място. Разбира се, винаги могат да се обърнат. Само да споменем от колко до колко е работното време и продължаваме в бъдещето. От 9 до 6 часа вечерта. Без обедна почивка винаги има човек в офиса и може да даде информация. Това е наистина много полезно, защото много често хората, които искат да кандидатстват, все още въпреки интернет, въпреки цялата инфраструктура, казват, аз не мога да намеря информация. Нали до някъде звуча като оправдание, но все пак за да бъдем полезни. И другото, което е наистина добро, е, че там, където има въпроси, свързани с кандидатстване по различните оперативни програми, на които ние не можем да отговорим, ние винаги можем да отправим питане към съответния управляващ орган и чрез нас да се получи точния отговор, който се търси, така че хората да могат да наистина пълноценно да използват средствата, които им са предоставени. Благодаря. И сега напред в бъдещето. Колко оперативни програми, върху какво се фокусират, има ли промяна в сравнение с сегашния планов период? Общият брой на оперативните програми остава същия, но има малко преструктуриране, като две от оперативните програми, оперативна програма техническа помощ и ОПАК, програмата, която е свързана с административния капацитет, изграждане на административен капацитет, се обединяват в една оперативна програма Добро управление. В същото време, в връзка с актуалните потребности на България, тъй като в България един от най-важните приоритети е иновации. Това наложи и отделянето на една нова програма. Управляващия орган на тази програма ще бъде в Министерството на образованието и науката
и тя ще се фокусира върху иновациите, върху образованието, така че по този начин да се така повиши конкурентоспособността на нацията ни като цяло. Всъщност това е новата оперативна програма, за която говорите, наука и образование за интелигентен растеж. Аз си спомням, когато миналата или по-миналата година Томислав Дончев, все още министър, в аулата на Софийския университет представи схематично планираните оперативни програми. Тогава академичната общност в България, която беше в университета, много категорично настоя за наука, образование, за интелигентен растеж. Именно защото в този програмен период някак си университетите останаха скътани между бизнес, общини, неправителствени организации, до някъде в смисъл имаше няколко схеми за насърчаване на иновациите, основно на стартиращи предприятия, те бяха едни от добрите, между другото. И другото беше схемата за създаването на клъстерите, където трябваше задължително да има образователно или научно звено. И тази последната, която беше за насърчаване на разработките, научните разработки, които да имат потенциал за внедряване в икономиката, така че академичната общност в страната успя да извоюва своята оперативна програма, остава и да проработи. В смисъл. Така е. Това е една от оперативните програми, която има най-много предизвикателства в момента пред себе си. Имам предвид подготовката на тази програма, защото там така наречената демаркация, т.е. разделянето на дейностите между отделните оперативни програми е нещо, което е от изключително значение, тъй като всъщност в нея се фокусират дейности, които до сега са били в оперативна програма конкурентоспособност, човешки ресурси, регионално развитие също, що се отнася до инфраструктурата, и трябва да се знае къде какво ще бъде включено, така че да се допълват взаимно, а не да се препокриват отделните оперативни програми. И ако може да има някакъв интегриран подход, би било чудесно. Да, това е нещо друго, за което се говори и което през следващия програмен период е на дневен ред. То е за мен също голямо предизвикателство, защото интегрирания подход при кандидатстването предполага един общ проект, който включва дейности, които се финансират от различни оперативни програми, и кандидатстване наведнъж. Оттам нататък управляващите органи сами трябва да организират така взаимовръзките и общата дейност по контрол на управлението, при отчитането на всеки от проектите с такъв подход. Добре, аз пак ще върна малко преди кандидатстването и интегрирания подход. Казахме добро управление, което обединява досегашните техническа помощ и административен капацитет. Казахме за новата наука и образование за интелигентен растеж. Кои са останалите, които ще бъдат работещи през 2014-2020? Останалите са с малко изменено име и със същата абревиатура, оперативна програма Региони в растеж, която е всъщност регионално развитие към момента. И тя ще бъде фокусирана основно върху инфраструктура, общини? Тя се фокусира. Първият приоритет е свързан с развитието на по-големи общини. По нея ще бъдат финансирани 67 общини. Ние сме там, нали? Ние сме там. Добре, да попитам. От нашия регион Стара Загора и Казанлък са включени в са финансирани по този пръв приоритет на оперативната програма. Всички 67 общини трябва да имат собствени планове за интегрирано градско възстановяване и развитие, и в рамките на тези планове да се финансират проекти, които включват различни приоритети. За най-големите общини, най-големите градове, като Стара Загора, същото се отнася и за Казанлък, този приоритет касае три зони за въздействие в съответното населено място, докато в по-малките общини, включени в тези 67,
тези планове покриват цялата територия на съответното населено място. Което е добра помощ за тях, като възможности за финансиране и решаване на проблемите. Добре. Тоест, региони в растеж е насочена към публичните власти, местни или национални? Региони в растеж е насочена към публични преди всичко. Насочена е към не само към общини. По този пръв приоритет всъщност тези се финансират само тези 67 общини. В същото време има и още оперативни програми, които допълват, които... И те са? Това са околна среда. Околна среда е оперативна програма, която много всички трудно знаем, върви, да. Всички знаем какви проблеми среща. При нея основните приоритети са свързани с водите, с водоснабдяване, канализация, с отпадни води, пречистване на отпадни води, с управление на отпадъците, което за нашия регион също е много, много да. важно направление. И с опазване на околната среда и транспорт. Това е една оперативна програма, която търси покриване на цялата ни територия по отношение на свързаност, по отношение на развитие на железопътния и пътния транспорт и използването на високите технологии в комуникациите също са един от приоритетите на тази оперативна програма. Тоест тези трите, за които говорихме до момента, региони в растеж, околна среда и транспорт, са по-скоро фокусирани върху публичния сектор, а върху частния бизнес... Частния може бизнес... да се каже така. Конкурентоспособност... Тя остава като оперативна програма. Е една от програмите, които касаят пряко бизнеса. Програма за развитие на човешките ресурси продължава да касае всички сфери на нашия живот, както частния бизнес, така и публичните институции и организации. Това е една оперативна програма, която в общи линии запазва основните си посоки на основните си приоритети. И от голямо значение, защото знаем, че фокусирането върху човешкия ресурс за нас е от изключително значение. Добре, а селските райони, рибарство и аквакултури, те също остават като планове. Те не са оперативни програми, но остават като планове за... Така е. Нещо повече, вече те влизат в един общ регламент с останалите, с другите фондове. Това е добра новина. Да. Така че това са едни програми, които са също на фокус. В програмата за развитие на селските райони има няколко така акцента, които за нас са от особено значение. Това са ще има акцент върху развитието на животновътството, на производство на плодове и зеленчуци, на диверсификацията, т.е. развитие на изграждане и насърчаване на развитието на малки, на микрофирми в селските райони. От особено значение е това, че вече за този програмен период се слага акцент и върху малките стопанства. Земеделските стопанства. Малките земеделски стопанства. Така отчита се, че преди всичко в планинските райони има изключително малки земеделски стопанства, до които не могат да достигнат средства. Дори и се работи в посока да се направи една подпрограма специално за тях, така че да се отдели бюджет, който от общата програма за развитие на селските райони. Като субпрограма да се оформи. Която да акцентира именно върху тях. Слушам ви и си мисля. Много въпроси така се пораждат в главата ми. Не знам дали ще ни стигне времето, но казахте, обсъжда се в рамките на програма за развитие на селските райони да има подпрограма за планинско замеделие или
планинските производители. А това означава ли, че все още не сме готови с самите оперативни програми, самите планове, селски райони или риби? Горе-долу разбрахам, че споразумението за партньорство вече е обсъждано, коментирано и с Европейската комисия. Мисля, че в София в началото на септември имаше и публично обсъждане, нали, за всички, които проявяват интерес. На какъв хал сме с оперативните програми? Оперативните програми са на различно ниво на, така, на подготовка, на развитие. Да. В момента, в най-така завършен вид, най-готова е оперативна програма Региони в растеж. Но заедно с това всички оперативни програми вече започнаха да се избистрят като така, не само като приоритети, но и своята конкретика. До края на ноември всъщност всички оперативни програми би трябвало да отидат в Брюксел. Да. Независимо, говоря най-общо обаче, някои от тях на второ, трето обсъждане, някои от тях обаче на първо. Добре. Казахте да отидат в Брюксел, нали, тази манна небесна. Брюксел. Брюксел ни наказва, Брюксел дава пари, Брюксел казва да, Брюксел казва не. Както и да, това е в кръга на шегата. Добре, края на ноември. Знаем, че преди да бъде даден старта на действие на една оперативна програма, няма значение дали е България, Франция, Германия, Ирландия или Италия и който и да е още, тя трябва да има одобрението, санкцията на съответната главна дирекция в Европейската комисия, което означава, че програмата е подготвена съобразно Европа 2020, националните планови документи в страната. Въпросите, които така бяха зададени, кога ориентировачно ясно е, че не може да бъде казано 20 май, 30 септември или така нататък. Според вас, познавайки темата много добре, кога очаквате да бъде отворен следващия програмен период, прозорец за кандидатстване по някои от оперативните програми? Миналия програмен период, първата одобрена беше развитие на човешките ресурси, беше представена на 11 септември в София и в края на октомври вече беше първата информационна кампания за набиране на проектни предложения. Сега, ще бъдем ли по-напред във времето или това е времевата ни рамка ориентировачно? Наистина мога да кажа само лично мнение, за което благодаря. На база на така, най-общи впечатления, въпреки че нещата са много динамични и не винаги могат така, дори по общи впечатления да се намерят някаква относителна, макар точност по отношение на време, но може някой от програмите да стартира и малко по-рано, но като цяло не мисля, че сме в състояние да започнем от самото начало на следващата година, т.е. от самото начало на програмния период, тъй като, ако щете, не всички документи в Европейския съюз са приети, да. Така че това е нещо, което продължава като процес на подготовка. Добре. Все пак ще имаме някакви месеци в началото на годината да се подготвим. Аз идвам във вашия офис и казвам. Аз имам една бизнес идея. Искам да правя примерно най-търсеното през този програмен период, поне при нас идваха хора и питаха, искам да направя хоспис. Знаете, че грижата за възрастните хора остава така с относително слабо предлагане, не много добро качество на услугите, място за настаняване. Има хора, които имат къщи или сграден фонд, или пък, ако щете, земя на село и са се насочили към тази важна грижа в нашето общество. През този програмен период ситуацията е такава. Можеш да построиш нова сграда, ако само си в селска община. Нали, в градски условия не можеш да строиш нова сграда. Така. Хипотетично имаш сградата, кандидатстваш по една оперативна програма, за да я реновираш, за да я оборудваш, да я преведеш в нормалните изисквания, които има към тази грижа. По друга оперативна програма кандидатстваш, за да си обучиш персонала и да го въведеш в работата. Сега, ако дойде при вас с подобна идея,
която е бизнес идея. Можете ли да ми кажете ориентировъчно, по този начин ли ще бъдат нещата или това, което се говори като интегриран подход, който искрено се надявам да се случи, всъщност ще помогне на много хора с подобни идеи, които включително и на общините, ако щете, по деинституционализация изграждат домовете, по човешки ресурси обучават хората. Нали? Някак си координацията самата вие виждате, че между различните управляващи органи не е добра във времето или документите. Имаме ли шанс този път, идвайки при вас и ви кажа, че имам такава идея, да ми кажете да, ето, кандидатствате само на едно място в този управляващ орган, защото приоритетно бюджета ви повече от 50% или пък е с най-относително тегло там и да си го пожелаем. Да си го пожелаем. Не само да си го пожелаем. През този програмен период се установи, че това е един наистина сериозен проблем. Uh-huh. Ето сега общините кандидатстват не само в различни програми именно за деинституционализацията, но ще кандидатстват и през различен период, да. Програмен период. Да. Така че нещата наистина стават много по-сложни. Действително, интегрираният подход е заложен в следващия програмен период. Друг е проблема, че това е един изключително така щекотлив въпрос. Това е едно предизвикателство за управляващите органи, защото когато постъпи един проект в един от управляващите органи и обхваща дейности, свързани с финансиране от различни оперативни програми, вътрешната координация, комуникацията между тези управляващи органи трябва да бъде на невероятно ниво, за да не се предизвика едно забавене, което без друго трябва да се преодолява дори в когато, както беше през този програмен период, понякога в рамките на един управляващ орган. Добре, аз още много въпроси мога да ви задам. Темата е интересна, темата е неограничена в времето и пространството, но пък ние сме ограничени във времето. Казваме още веднъж за нашите зрители. Областен информационен център намира се на в самия център на града, на ъгъла на Методи Кусев и Гурко. Генерал да. Гурко, да. Можете ли да покажете логото на папката, просто за да могат да се ориентират и гражданите? Разбира се. Полезно. Това лого може да бъде намерено и на прозорците на центъра, на офиса ни, така че ще се ориентирате по-лесно. Но заедно с това ние почти веднъж на два месеца ходим във всяка от общините в нашия регион, така че освен темите, които ние сме преценили, че са актуални и могат към момента да бъдат представени на интересуващите се, винаги можете да зададете своите въпроси, да се свържем и да окажем съдействие. Искам да благодаря на госпожа Ацинова за експертното въведение в темата. За много от нашите зрители съм убедена, че е било полезно и още по-убедена съм, че ще имаме повод да се видим отново в това студио. Дали ще бъде в края на тази година, дали ще бъде в началото на следващата, когато вече трябва да има малко повече яснота. Но аз от сега си запазвам правото да поканя госпожа Ацинова отново, да ни гостува и да говорим. След този разговор аз лично оставам леко позитивно депресирана, защото има шанс нещата да се случат. Този път да бъдем по-осмислили грешките, които сме допуснали от всичко това, което чух в разговора за интегриран подход, за възможности за финансиране само с едно кандидатстване, надявам се електронно правителство, за всички нас, които подготвяме, изпълняваме, управляваме, отчитаме проекти, наистина да има полза от цялото това копиране и принтиране и много по-бързо да развиваме идеите си, независимо дали те са бизнес, дали са в обществена полза. И ми се иска да покажа в следващия материал
как младите хора в България се отнасят към членството ни в Европейския съюз, да дам в една голяма степен техния пример, защото за тях Европейския съюз, Европа, освен размахващия пръст чучко Брюксел, е възможност за реализация, възможност за развитие, възможност за растеж личностно, кариерно, социално, освен възможности за финансиране, абсорбиране, усвояване или както и още да го наречем, и си пожелавам на нас в нашия офис, на колегите в областния информационен център, на всички в България, наистина да имаме един доста по-ползотворен следващ програмен период. Благодаря ви. Останете със следващия материал, за да видим как се справят младите хора в България. Днешното предаване продължава с един гост, който ще ни представи някои от инициативите на Европейската комисия в България. Темата ще бъде изключително интересна за по-младата част от поколението, тъй като днешният ни гост Цветалия Тотева ще представи една инициатива на представителството на Европейската комисия в България и някои други аспекти на Европейския съюз, които са променили живота й. Здравей! Здравей! Какво ще ни кажеш за една интересна инициатива на Европейската комисия, която продължава вече трета година? Тази пилотна инициатива, която се казва Team Europe Junior, възникна още през 2011 година. Тя е инициатива на представителството на Европейската комисия и аз съм част от нея. Пилотен екип от младежи, експерти по европейски теми, които да могат да осведомяват поколенията, да осведомяват гражданите за това какво е Европейския съюз. Аз съм от втората вълна на Team Europe Junior, защото тогава беше и конкурса. Нещата, които трябваше да подготвим за влизане в този екип, бяха презентация и самото представяне на презентацията пред комисия от представителството. Нещата, които получихме, са сертификати за комуникационни умения, както и посещаване на институциите в Брюксел. Малко допълнителна информация, може би ще бъде интересна за зрителите на телевизия Стара Загора. Самата инициатива Team Europe като цяло датира малко по-отдавна. Всъщност идеята да бъде създаден Team Europe, това са експерти в своите области, които имат някакъв подчертан интерес към европейската тематика. Така във всяка една страна членка на Европейския съюз има няколко изявени професионалисти, било то от академичната сфера или от професионалния живот в дадената страна, които имат особено мнение, особено значение за подобряване на имиджа на Европейския съюз и които могат да внесат малко повече разяснения на гражданите и да им обяснят каква е всъщност ролята на Европейския съюз. В тази връзка Европейската комисия решава да увеличи обхвата на заинтересованите страни и по този начин привлича всъщност млади граждани, които имат подчертан интерес към европейската тематика. Нещо друго, което може да ни споделиш интересност в тази връзка? Да, разбира се, това е една инициатива, която се казва отново в училище и се провежда през май месец всяка година. И защо през май? Защото 9 май е празникът на Европа. Именно на този ден аз посетих едно училище в Търново, в Велико Търново, казва се Търговската гимназия. Благодарение на вашите колеги от Европа директно в Велико Търново им предоставих материали. Интересното беше, че много от учениците знаеха вече дали искат да следват в България или в чужбина и предоставих различни портали, където могат да намерят полезна информация. Разказах им за създаването на Европейския съюз и основни моменти от историята. Те бяха доста заинтересовани. Имаше викторина в края на моята презентация, която, за мое щастие, отговорите бяха много вярни и много бързи. Самата инициатива обратно в училище е нещо, което Европейската комисия стартира отдавна. Ние като Център Европа директно също се включваме всяка година. Основата на
на самата кампания е професионалисти, работещи в Европейската комисия, служители на Европейската комисия, хора, които се занимават с европейските дела, да се върнат обратно в своите училища, да разкажат малко повече на най-младите за своя опит, но заедно с това да разкажат и малко за историята на Европейския съюз, какви са възможностите, които им дава членството на съответната страна членка в Европейския съюз и по този начин като цяло да привлекат младите на страната на Европейския съюз. Като стана дума за други аспекти, които могат да бъдат интересни за нашите зрители, какво друго ти е дал Европейския съюз, най-общо да го кажем? Европейския съюз ми даде един незабравим престой благодарение на програмата Еразъм, която е обмен в други университети. Мой обмен беше в един от 7-те Канарски острови, Тенерифе. Това е незабравим опит, изживяване и ми даде възможност да се докосна до една нова образователна система, да се запозная с много култури. И казвам култури, защото се запознах с хора от цял свят. От Германия, Франция, Венецуела, Аржентина и от къде ли не. Тези приятелства остават вечни и връзките, които създавам с тях, ми помагат всеки ден с ежедневното практикуване на езици, тъй като аз съм завършила Великотърновски университет, бакалавърска степен френски и испански език. И това беше много важно за мен, да отида в една страна, където се говори езикът, който всъщност изучавам. Това е един незабравим опит и призовавам всички, които не са го направили, да го направят. Неописуемо е. Програмата Еразъм е, може би, една от най-често споменаването в нашето предаване. Ти си трети гост, който има някакъв досег с нея, което определено показва, че това е най-успешната програма на Европейския съюз. Освен този контакт личния с граждани от целия свят, нещо чисто като в професионално отношение допринесе ли това твое пътуване в Испания? Да, това пътуване в Испания ми донесе много като опит, защото там изучавах предмети, които в България няма възможност да изучавам и най-вече практиката превод френски, испански, испански, френски, което от една страна ми помогна за по-доброто изучаване на езиците. Всъщност в момента работя като учител и това още повече допринася за моята комуникация на двата езика. Което е нещо страхотно и наистина езиците са един от големите плюсове на програмата Еразъм. Възможността да се влияеш в естествената среда и в крайна сметка да научиш езика извън учебниците и книгите. Реалната среда е незаменима. Да, което се оказва понякога много трудно при сблъсък, когато отидем в друга страна и говорим на чущ език. Освен програмата Еразъм, ти ми разказа преди предаването, че се участва и в други инициативи, финансирани от Европейския съюз. Нещо повече може ли да ни разкажеш? Да, участвах в три инициативи към представителство на Европейската комисия в България. Едната от тях е за обучение на учители, което обучение представлява като семинар, на което ние, екипа от Team Europe, представяме различни теми, портали, които учителите могат да представят на учениците си и така да се обогатят техните знания за Европейския съюз. Най-вече порталите, които представихме, бяха за обмени. Един от тях е eTwinning, както и Plutels. В тези портали те биха могли да открият програми в Европейския съюз, в рамките на Европейския съюз, където могат да участват и да обогатят знанията си. Друга инициатива, в която съм участвала, това е Младежта в действие, миналата година в Бургас. Там раздавахме брошури, осведомявахме гражданите на Бургас и беше много интересно, защото екипът, първо, че ние сме млади хора, които запознаваме възрастни хора и точно този сблъсък между поколенията, да ние да покажем нещо ново на възрастните, беше прекрасно. Тоест, реакцията от тяхна страна е била положителна. Много, да. Предполагам и за вас е било интересно да видите и другата гледна точка, по какъв начин реагират хора, които темата за Европейския съюз им е малко
странично от злободневните проблеми. Точно така. И третата инициатива, която участвах, това е миналата година, 9 май, празникът на Европа, в Търговски център в София. Имаше презентация на всеки кръгъл час, там също имаше викторина за столиците на Европейския съюз и различни въпроси, свързани с темата Европейски съюз. И как бяха познанията на участниците? Ами, изключително добре на по-младите, но на по-възрастните, както и в Бургас, сякаш това не им тема на дневен ред и все още са доста незапознати с тази тема. И точно това е нашата работа, да ги осведомяваме и да им даваме нови знания. Връщам се към първата инициатива, в която се включва всъщност възможностите, които предоставя Европейския съюз за партньорство между отделни училища и отделни класове. Какъв беше интересът на учителите или на директорите, които участваха в тази кампания? Интересът беше доста голям, защото част от тях вече бяха участвали по различни програми, Леонардо да Винчи. И много от тях всъщност знаеха за какво ставаше въпрос. Но имаше такива учители, които всъщност те първа навлизаха в тази нова сфера и ние им дадохме информация къде могат да намерят партньори училища, за да си намерят място, където да направят своя обмен със своите ученици. Интересното беше също, че много от учителите приветстваха това, че ние им представяме точно тази информация. Тоест излиза от тези, които ще бъдат бенефициенти в крайна сметка. Да. Или почти доскоро са били такива. Смяташ ли, че проблем факта, че тези кандидатстването по тези програми трябва да става на английски език или на френски, или на немски? Но основно на английски. Не смятам, че е проблем, защото във всеки екип би могъл да се включи учител, който преподава тези езици или да може да помогне с превода на документите, защото това е един екип, който кандидатства, не е един човек. И всъщност би могло да се отвори такъв портал евентуално и за български език, защото вече е официален. Но тъй като разпространението на трите езика е по-голямо, предполагам, че това би било причината. Да. Ще те задам с един последен въпрос, може би. Връщам се назад към участието ти в Team Europe Junior. Инициатива, която е подкрепена не само от представителството на Европейската комисия в България, също така и от еврокомисаря Кристалина Георгиева. Какви са бъдещите ви инициативи, съвместни с представителството на комисията, или имате възможност да действате по-самостоятелно, където прецените за добре? Предвиждат се обучение на учители също, но и ние сме доброволци и бихме се радвали да се включим в други инициативи от различните Европа директно в цялата страна. И приветстваме всички, които искат помощ от нас, да я потърсят, защото ние сме отворени към това. Благодаря за информацията. Точно така, че не са единственият доброволец. Те са много и ние като Европейски център Европа директно се радваме да работим с млади хора като вас, които са активни и носят допълнителни идеи и възможности за кампании, за инициативи, за информиране на гражданите, което е най-важното. Благодаря ти за интересния разговор и темите, които засегнахме, смятам, че бяха полезни за нашите зрители, особено отново подчертавам за по-младите от тях. Това беше всичко за днешното предаване. Може да ни гледате всеки първи вторник от месеца от 19.30 часа по телевизия Стара Загора. Пожелаваме ви приятна вечер и хубави минути с програмата на телевизия Стара Загора.